Днес искам да ви покажа книгите, които си взех от антикварна книжарница Антикварница в София. Ето ги, това са 6 книги за почти 50 евро. Направо започвам подред с Даяна, нейната истинска история от първо лице. Тази взех за 10 евро. Чудила съм се много пъти дали да си я взимам. Като я видях там, нямаше какво да се чудя повече. Следващата всъщност са 2 книги на Джордж Оруел в една. Това са 1984 и Фермата на животните. Беше 10 евро, като вътре е така доста интересна. Не съм го виждала до сега това издание. Всъщност първата, която видях и моментално взех, е на Стивън Кинг "Мъртвата зона". Тя ми е препоръчена доста отдавна от баща ми. Това е една от любимите му книги, така че най-накрая и дойде момента. Тя беше 7 евро и 60 цента. След това имаме 2 книги от български авторки, като първата е "Български празници и традиции" от Мария Проданова. Напоследък чета доста такива книги, тъй като ми помагат с моята книга. Пък има и някакви готини български традиционни рецепти вътре. Другата е "Отсвети деня си" на Северина Кирилова. Шарени истории за Human Design. Звучи ми доста по-различно от всичко, което съм чела до момента и с това ме спечели. Последната е на английски, като тя беше най-евти, 2 евро и 50 цента. Microtrends Surprising Tales of the Way We Live Today. Това са тези, които си взех. Ще се върна със сигурност